Три отделения си търсят началник. Това са ортопедия, неврохирургия и очно. Ортопедично отделение работи без титулярен началник от 2011 година, когато бе уволнен доктор Румен Иванов. На последвалите конкурси или не се явяваха кандидати, или избраните началници не бяха одобрявани от колектива на отделението и принуждавани да напуснат. Сега отделението се управлява временно от доктор Митко Петков. Доктор Румен Филипов пък бе назначен за шеф на неврохирургия през април миналата година. Той обаче има редица други ангажименти в различни клиники в страната и напуска отделението, което временно се управлява от доктор Веселин Попов. Очно отделение остана без началник, след като миналата година внезапно напусна доктор Георги Вълчев. Документите за началници се приемат до края на месец януари. Има конкурси и за старши сестри в детско, уши, нос, гърло, АГИО, спешно отделение. Така също и в образна диагностика и неврохирургия.